накрая искам да предложа още нещо. Нашият съдоглад, приятели, близъци, възможно, не е само наш въпрос. По властта и центъра този въпрос е по дело. Ще изчакаме решенията по дело. Бунев е герой. Не само на окръжен етап, но и национален. Познава го цяла България. Трябва да му се отдаде заслужено място в историята на българската комунистическа партия. Некои да води училища, улици, площади и прочее, може да носят неговото име. До година се навършват 25 години от Пантаво. Трябва да се направи необходимата организация от организационен комитет и да се даде думата на този комитет да действа. Благодаря ви, той мая. Предоставям думата на Христо Маринов, председател на Българския земеделски съюз в село Горна Кремена. Другарите и другари, всички ние сме вече участници в едно ново обновление на нашата страна. Отдавна родината ни се нуждае от реформи. Реформи и то отгоре надолу, а не както се стараеше старото ръководство. И най-после се намериха хора, които извършиха този революционен процес. Казвам революционен процес не случайно. Имал предвид много други предшественици, които заплатиха висока цена за своята смелост. Някой с цената на своя живот. Един от тях е видният партизански командир от отряд Кавилденов, Иван Тодоров Горуня. Благодарим на майката земя, че той се е родил в нашето село Горна Кремена. Всички тук, които го познават, знаят за неговия скромен живот. Ходеше винаги своя светло син костюм. Неговият дом не се отличаваше от другите селски къщи. Неговото село не се различаваше от другите села. Неговата заплата е била 160 лева, а останалите пари, които е получавал, е тащил Българския червен кръст. Малко за комунистите! Малко за комунистите, които са постъпили така, или въобще не е имало такива. Не е имало! И не има! Как е дошла неговата смърт и до днес не е известно. Но се знае, че той е бил винаги здрав, като горун. Никога не е бил болен. За него се говорят легенди. Легендарността е огромен паметник, на който върхът не се вижда. Като лидер на Горна Кремена и на целия врачански окръг, Горуня много уважавал земеделците като цяло. Покойният председател Вълко Христо Бъркинов си казваше, ако беше жив Горуня, нямаше да е така. Но той е бил убит и заедно с земеделския водач Александър Стамбулински делът Мегдан. И към величието на своя живот те прибавиха и величието на своята смърт. Другари, по времето на Живковското царство се говореше и пишеше само за чевдарци. И за шопите около София, който се осмеляваше да направи забележка, получаваше ритик. Този черен цар за българската история, заедно с дъщеря си и сина си, секло замаяха и обяниха от властта. Своеволията им нямаха край. Говори се за огромни заплати, за голяй в западни банки, в западни страни, за прически във Франция, за рулетката в Канарските острови, за внесени милиони в швейцарските банки, за убийства, за вили, за много други похарчени народни пари. Да се върнат! Да се върнат на народа! В същото време в България има заплати още на 120 лева до 150 и пенсии за 30 за 50 лева. Не е справедливо, ако новото правителство не изрази пенсиите. Това не е до следствие дразни хората, а заплатите на трудностите се целят и трябва да бъдат увеличени. Ние, земеделците от Горна Кремена, се обръщаме към най-демократичното правителство до сега в България. Създаване на демократическа власт, изравняване на пенсиите, ликвидиране на бюрокрацията и канцеларите,
национализиране на незаконно натрупаните пари и капитали, намаляване на привилегиите до минимум, създаване на много партийност или както се изразява техни споровина. Само със създаването на други партии може да се получи стабилна власт. Трябва да има конкурентно способна партия, от която да се равнява съвременните обрати. Ускоряване на свободни избори, да се увеличат заплатите на трудните населени и жилище на фонда бъде разгледан и отново разпределен. Някои хора все още имат по няколко апартамента и да осигурили децата си изучите си. Земеделски съюз на Горна Гърмен. Благодаря за вниманието. Не както улица Калева, но са на убит партизани успехов Калев Дойчин. Другарци и другари, намираме се в сериозен политически момент на кълчорите. Време е да започнем да мислим и да работим не както до сега, а да спорите с ентусиазъм и целдайност за изграждането на социализма. Трябва да създадем тази чиста и ясна република, за която казва живота си толкова много хора. Всяко ни борбанство, противно гражданство, не е била направена. Техните идеи са наши, са и наши идеи. Ние трябва да продължим техния път със същата смелост и упоритост. Работническата класа е водеща. Комунистическата партия е авангард не само на работническата класа, но и на целия народ. Не трябва да отправяте всички обвинения към нашата комунистическа партия, а само към някои нейни членове. Така както се направиха реформи в НК, по същия начин ще трябва да се отстранят от лидерите партийни организации и членове, които продължават да се задържат противопоставят на правилния път. Трябва да направим всичко възможно да изведем от редиците на нашата партия. Всички корумпирани и вредени личности, които се възползват от авторитета на партията, за да уреждат личните си проблеми. Защото тези, които са загинали, са мислили за всички нас и не са допускали за миг, че ние ще живеем примитивно и ще стоим безучастни към проблемите на народа. Напоследък много се говори, че социалистическите страни са по-напредени, че ние трябва да се учим от тях, че трябва да вървим по техния път. Аз искам да кажа, че няма грешка в нашата политическа система. Има погрешно тълкуване на мъртвив големи скататори за различните обществото. Ние трябва да докажем на кръвотата на тази теория, защото тя трябва да превъде, защото тя предшествава следното бъдеще на човечеството, в което всички ще бъдем равни, ще бъдем задоволени, ще живеем в мир и ще се трудим почтенно. Но за да достигнем всичко това, трябва много отговорно да работим, да критикуваме аргументирано с факти и не само думи, да градим авторитет на личните си качества и на високо квалифицирането, да не злоупотребяваме с обществено положение, за да заслужим доверието на хората. Не искам да говоря за миналото, не защото подценявам неговото значение, а защото съм убедена, че бъдещето ни дава възможност за съществено управление. Да се търси отговорност не само за това, което е било, но и за това, което ще бъде. Защото в споровете се ражда истината. Обедена съм, че човечеството винаги е вървяло на напред и всеки следващ етап е било по-високо стъпало. И амбициите, и желанията, и стремежите да видим все по-висока цел. Искам да се обърна към всички живи партизани, активни борци, истински комунисти и честни хора, да възпитават, насърчават и подкрепят младото поколение, за да се съхрани хубавото, доброто хората, за да превъдат. Другари,
Предоставям думата на Зампир Цветков Йонков, Бело Долна Кремена. Другари, няма да ви обещавам, ще бъда кратък. Ние всичко на твоя мидик няма да можем да изкажем. Понеже медицата на Горна Кремена затегна твоя въпрос, с който аз почвам, но аз съм си го набелял да искам да... да бъде така, както съм го почнал. Става въпросът за телеграма. И веднага ми идва на ум. Едно стихотворение, аз съм малко и по стихотворенията. Не ще проклиням, няма да се вайкам, защото все пак знам, ще се умира, но да умреш, когато се отръсва светът от отровната ти пресен, когато мидоните възкръсват, това е песен. Скъпи другари и другарки на революционното село Горна Кремена, които с радост да ви приветствам с смелата инициатива, да свикате тоя митинг, на който да изразите своята радост и надежди и да излеете своята болка и мъка по миналото. Аз своите този поговоря съм ги изплакал. Аз ще започна това отзад напред, което до сега не се е случвало. А именно с телеграмата, която да изпратим до Централния комитет на нашата партия. Приветстваме ноемврийските пленуми и дръзки действия на Политбюро в лицето на генералния секретар на Централния комитет на партията за преустройството. Събраните на този митинг искаме да залегне в телеграмата следното, трънливия път, по който тръгва Българската комунистическа партия и неговото ръководство, ще има много търне изгорени и че българския народ и конкретно ние със своя труд и дела ще им помагаме да сечем търните и да скубем горените, за да бъде твоя път чист и да ни води към социалистическото изграждане на нашата мила социалистическа родина. Работете смело и спокойно, ние потомците на септемврийски, комунистски, земеделци и безпартийни, целия български народ, това кътче от България, от Искра, до кървавата угоста, от Балкан, Братанския Балкан, до тихия цел Дунава. Ние сме с вас. Първият ми въпрос, по който искам да взем отношение, е за Иван Тодоров Горуня и неговите другари, неговите сънародници, целият и целия български народ от Искърския край. Отдавна сме го реабилитирали. Нека сега други го реабилитират. Ние никога не сме го изключвали от нашата българска комунистическа партия. Борбата, както казват, е безбилостно жестока. Борбата, както казват, е епична. Аз паднах. Друг ще ме смени толкова, какво тук значи некаква си личност. Разстрел и след разстрела червей. Това е толкова просто и логично, но във бурята ще
ще бъдем пак със теб, народе мой, защото се опитахме. Ей, славни горнокременцари, какво чакате? Имате такъв хубав бял мрамор, защо не вземате цветата, чука и бучардата и да изваяте тая личност на този бял камък, така както е изваяна? Макар тия коли, за да спомнят и да знаят поколението, че в този борчески край, в това гернично тяло, не е разяла такава личност. Ако загубя, то губя само мене си. Ако спечела, то цял народ печели. За камъжа, за всичката в полето и за всеки стрък трева е дадено щастита свобода. От българина само беше отнета. Защо? За какво? Кой дава право на ети, на ети терен да прегат родните си братя? Нали на тази земя едно небе стои? Нали на всички майка е земята? Той апанет и каца, искам това да кажа, не да се изпишат глупите, да се изпишат на тоя паметник, а да се направи такъв паметник и да се сложи, може би ще бъда малко такъв, да се сложи там на края на нашето, не на вашето тело, когато минават хората, да го гледат и отдолу съответните надписи. Другари и другарки, много имам да ви кажа, но прекратявам. Бъдете кратки, за да не се отекчаваме. Друго едно положение. Училището, както къщата на Горуня, така и училището трябва да се направи към памет, да се направи музей. Защо? Затова, защото в това училище тази бастилия на фашизма още кървят стените, още се чуват ликовете на Тошо Монов, на Пратоев, на Живков, още лаят кучетата, още плачат майките. Предоставям думата на Йордан Барешки, активен борец, дело Горна Прелен. Уважаеми другари и другарки, горнокременчене и всички други, уважаеми партизани и политзатворници, като гледам сега портрета на Горуня, ще си спаля шапката и ще кажа светла му памет. Защото Горуня ни учеше, той ни казваше така: когато сте на барикадата срещу врага, да не умирате мартина. Вие знаете какво нещо е мартина, нали? А да дръпате с ногти и с зъби да хапете. Такъв беше Горуня, така сте го запомнили. Уважаеми другари и другарки, повече от близо, може би, повече от 30 години, нашият народ търпе. Какво изтърпе нашия народ? Бюрокрация, командване, ненагласност, корупции и така нататък, и така нататък. Така казват и така нататък, че плаща, това да ви спрещате, ние търпехме и Боже и Паше, хората около него потърпеха негови. Те го търпеха, до
добре стана така, че некои не го търпеше до край и виждате от пленумите, които станаха, нашата страна се тръгне по нов път. По нов път. Аз вервам това, което се говори и което се начертава, че ще бъде изпълнено, разбира се, с много трудности, ще бъде това, от това се каза, нека да се говори, мали така да даме. Трябва да кажем и друго, Дорай. Действително, както се казва преди мен, че много ветър бе. Много ветър бе, хлопал ветър. Нашия народ е сърдородит. Той е търпе 30 години. Много сърдородите. Тия резиденти, тия задължения, които имаме. Това е цел труда на нашия народ. Но, друго, сега искам да ще да кажа, че какво трябва, това много се говори. Много зависи от истини. От истини. Как ние ще постъпим, как ще се устроим, трябва всеки на работното си место да бъде добър работник. Добър работник, да бъде се труди не добре. Нема повече лето. И друго, още две думи само искам да кажа. От демокрацията, която се създавате в нашата страна, нали? Трябва да бъдем бдителни. Знаете, това се говори и от най-горе вече, че нашата демокрация може да се използва от някои елементи. Не може да кажем, че нема такива, които Ямбул. Не обичат комунизма, не обичат социализма. Имайте такива. И ние трябва много да снимаваме така. Сега вземе думата. Екстремистски групи и така нататък. Аз следвам, че това ще се... така ще има. И накрая, съгласен съм, че домът на Горуня трябва да бъде, да бъде музей. Благодаря. Предоставям думата на инженер Цветан Целев от сел Върбешница, офицер, воен другар на Горуня. Уважаеми другарки и другари, Сласи и Груто дочакахме този истински момент след 33 годишна тирания на омразния тиран и мураш Тодор Живков и негова Гриши Шалон, които бреха в прекурни нашата дълготетност и нашата партия в своя собственост. Те извръщаваха всякакви партийни и държавни нормативи, спръщаха произволи и безобразия за лично благодетелстване, които бяха извън законите на страната. На тях всичко беше позволено, колега преследваха и унищожаваха частните партийни кадри. Издигаха в бойнишки салон непотърнови политически качества, а лично предани индонезистки и мечерета, които им служиха вярно и често и казваха на делото черно. Против тезите закони и произволи за наша чест и слава, първо горчинския връчански край и селата Горментова кремена се намериха верните сума на паржите на рода Иван Тодоров Горуня и Сао Кръстен и техните съпотишници, които първи се обявиха против тези. Всички знаем какъв тежък данък платихме. Убийства, затвори, репресии, малтретиране от върхушката на Живков. Те засипаха и разводиха нашата страна. Обезвериха нашия трудов народ в партията и народната власт. Засипаха и унищожиха всички честни и предани комунисти, дали живота си за укрепване на нашата Благоевско-димитровска партия. Но дойде момента, когато здравите сили в нашата партия успяха да ги поставят на техното место. Това, което се извърши с Туевлийския пленум на 10 ноември, това е втората революция в нашата страна. Смъртната във власт
монархът Тодор Живков, който нанесе толкова тежко ти вреди на партията и държавата. Дирекцията Живкови съсипа нашата икономика. Програмаха се на комари и рулетка милиони народни левове. Браво! Целият българския народ ликуваше от радост и задоволство, така както на 1944 година. Щастливи сме, че за генерален секретар на нашата партия и председател на Държавния съвет е издигнат верния син на партията Другария Младенов. Това е човекът, който с своя зрял опит и с нашата държавна подкрепа ще изведе страната и народа ни от тежкото наследство, което ни остави, Тодор Живков и неговия висши шалон. Ние сме уверени, другарю Петър Младенов, ще търси и съдебна отговорност от убийците на легендарния партизанин Иван Тодоров Горуня. Да се търсят! Да се търсят! Да се изгонят от Централния комитет и правителството всички, които поддържаха монарха и доведоха страната ни до политическа и икономическа криза. Ще издигнем в висшия ешелон честни партийни кадри с политически и други качества, които са ги доказали не на думи, а на дела. Хора честни, които не са деградирали. Нашия борчески скъпски край, нашите борчици села Горна и Долна Кремена, които са родит соло кръстите и Иван Тодоров Горуня, изхождайки от станалите революционни събития, стои здраво за генералния секретар Тодоров Младенов и с революционен ентусиазъм ще даде своя дел за успеха на революционното независимство в нашето мило отечество Народна република България. Да се бъде от Лазуния, да се бъде! Предоставям думата на Петър Марковски от село Скурино, партизани! Другарки и другари, доста се каза преди мен и наверно доста ще се каже и след мен. Аз няма какво да добавя, освен това, че човекът е комуниста. Партизанин е командира. С ордера на Варшавската партийна организация Иван Тодоров Горуня бе човек обичан от цялата варшавска общественост, от цялата наша страна. Аз ще предам един епизод от последните му дни, който епизод много пъти съм прехвърлял в мислите си и все съм се надявал, че ще бъде осветлен на правдата. На 6 април 1965 година, вечерта към 17 часа, аз и другаря Родан Пешев Стойко отидохме във водно стопанство при Горуня. Чайката чакаше пред входа. Когато влеземе, той тъкмо си обличаше шлипера. Аз го подскача и шеговито за предаването по телевизията, където те с другаря Иван Михайлов правят първата копка на Мекоплавският язовир. Казах му, като му кареко, Горун, вие с Иван Михайлов и кирките не знаете да държите както трябва. Той се позасмя, но не отговори нищо. И тъкмо беше загрижен. Горун, нещо не ми харесваш. А той каза на Централния комитет на партията. Тодор Живков не хареса моето изказване и живея с мисълта за някои последици от това мое изказване. С това се разделихме и на следващия ден бех поразен от места за смъртта му. Веднага с другаря Пешев отидохме в дома на Горуня. На стойчивите му лби, на синовете му Виктор и Тошко, накараха мен и Йордан Пешев Стойко да отидем при главния прокурор на републиката и комендантството на град София да ни разрешат да вземем трупа от моргата на Пирогов и го предвижим до тук, в Кремена. С големи трудности успехме, намерихме и кола. Когато го натоварихме и слизахме от колата, към нас се присъедини един цивилен или предупреди да се отиваме по доуметен никакво посещение на погребението, защото ще ни арестуват. Така и ние дойдоваме с колата до Кремена. Другарки и другари,
предлагаме на следващия митинг да подкрепим телеграмата, която бе прочетена до Централния комитет на партията, че безраздельно поддържаме решението на областния комитет на партията Михайловград за политбюро за разглеждане делото против Соло Кръстев, Иван Тодоров Горуня, Иван Велчев и други, и че са причините около смъртта на нашия обичан, незабравим човек, другар, комунист Иван Тодоров Горуня. Браво! Предоставям думата на учител Димо Димов, родом от Ямбовския край. Баки и другари, всяка година на тържествени митинги и събрания, наред с хилядите имена на падналите в борбата за правда и свобода, за хляб и щастие, във всички кътчета на България, лакеите на Живков съзнателно пропускаха да споменат имената на немалко партизански командири и комисари. Пълна и честна книгата на генерал Цвятко Алек, младостта на нашето поколение. Личната гвардия от слуги и доносчици на Тодор Живков просто и падаше в бяг, когато се сещаше, че книгите са още живи. Плашеха ги и имената на легендите. Едно от имената, легенда, име, което вдъхваше вяра и надежда на нашия народ през дългата нощ на живковистката диктатура, беше и си остава името на Иван Тодоров Горуня. За мен това име е свързано с отворените събития в Ямболския край. От преди близо четвърт век и вече близо четвърт век ние не само чакахме и се надявахме, а все пак се опитахме да направим нещо. Срещу личната диктатура на гибелния ревизионистически режим на Тодор Живков, който неотклонно водеше България към дълбока пропаст, към национална катастрофа. Сега, когато страшната икономическа, идеологическа, финансова, естетическа и нравствена криза даде своите мобилни черни плодове, ние си спомняме с горест и гордост за твърдия значителен опит да бъде вразумен Живков и да бъде отклонена България от гибелния път. Спомняме си и ще си спомняме с вечна признателност и преклонение за комуниста, за комисаря, за човека Иван Тодоров Горуня, който дръзна наред с първите да каже истината в очите на Живко и да заплати за истината за живота си. Днес, в този тържествен миг, когато все още скръпта ни пречи да нарисуваме до край портрета, аз се обръщам към Гаврил Генов си. Нека в своите спомени, които най-сетне ще обнародват, да изградят прекрасният образ на героя. Но всички, които се докоснат до неговия образ, нека не забравят, че в душата на трудовия народ Горуня вече близо четвърт век е легенда, която вдъхновява, която е символ на вяра и надежда. Легендари на Горуня ще положат всички усилия за изчистване на знамената от петната на живковистите, за да върнем вярата на хората в комунистическият идеал. Защото живковистка, лакейска, корумпирана България трябва да умре, за да се роди под напора на източния вятър, под напора на преустройството, истински социалистическата родина на трудовия български народ. Гаврил Геновски и млади горунисти, поведете работническата класа и трудовото селячество открито във борбата срещу живковистите. Събудете волята на народа, научете го отново да обича революцията, защото тя е негова. Прекланяйки се пред светлата памет на Горуня, нека се заклъвем, че ще претворим в дела светлия комунистически идеал. Предоставям думата на инженер Петко Иванов Петков, роден в село Саколица, сестри и син на Илия Монов. Много славна кремена, гордей се в този студен лъврийски ден, ти даде на партията и
България един истински герой, комунист! Браво! Уважаеми другари, народът не върви след в труден път, народът не тръгва след глупците. В труден път народът не тръгва след страхливците. В труден път народът не тръгва след мошенниците. В труден път народът тръгва след смелите. В труден път народът тръгва след умните. В труден път народът тръгва след най-честните. Трудната антифашистка борба народът на Врачанския край тръгна от първите след Иван Тодоров в Буруния, след Илия Ванов, след Соло Кръстев, след техните съпротивници. Малко е да се каже, че народът го обича Буруния. Малко е да се каже, че народът го тачи. Народът го обичаше с цялата си душа и сърце. Подохой е Буруния, още 14 годишен. Ние го виждаме там, на Орлов връх, на първата в Врачанския край Ремсова конференция. После той е в първите редици на Ремса в Врачанския край. След това ще го видим първи навсякъде. И страшна да възстанови партийната организация в Бездра през 36-та година. И по-късно попада в затвора, пускат го и той тръгва пак един от първите. Става секретар на окръжния комитет на Българската комунистическа партия. Нека затворим лъжи историята на Врачанския край. Нека отворим светлата страница на Врачанската партийна организация. Уважаеми другари, не друг Иван Тодоров Буруния е човекът, който смеща решението на Централния комитет на Българската комунистическа партия за повеждане на антифашистската въоръжена борба. Не друг, а Иван Тодоров Буруния е един от първите партизани в България и просто Врачанския край. Малко са хората, които знаят не с тези истини. Няма ги поколенията, които ги страдаха. Малко са тези хора. Малко са хората, които знаят за онзи 12 ноември на 1942 година, когато в Сахорица, в къщата на Верен Ятак, полицията го открива. Иван Тодоров Буруния не знае предател да се предава. За помощта на верните ятаци се обезоръжават полицая и той отново е на път кръстовства от искърското дефиле тутуна на целия Врачански край. Уважаеми другари, трудно е да се говори на такъв митинг. Много са хората, които трябва да говорят. И аз ще кажа като завършек. Вечна слава на прекрасния комунист Иван Тодоров Буруния, национален герой на Народна република България. Вечна слава! Другарки и другари, днес сме се
събрани в село Горна Кремена, след дълъг период на затишие и мълчание, което беше в резултат на пораженията на нетият култа към наличността на Тодор Живков. След ноемвристите членки на ЦК на ПКП и техните решения се извърши революционен поврат в историята на българската комунистическа партия, на България, на социализма. Голямо нещастие за България и за българската комунистическа партия е, че в продължение на 35 години беше ръководен от такъв ръководител, какъвто не е съществувал в богата писта върховната история на нашата родина. Имало е царе и царе борци, но такова чудо не е имало. България беше доведена до просешка тояга. В външните договори, економиката, науката, културата, Божно стояние на партията, на консолора на отечествени проси, на нацията. Криза във всички области в живота. Задачи и другари. Не ги бържа. На воя е даден. Добро, само. Сега всички и всеки на своето место трябва да работи за изпълнение решението на феномите. Доверието на партията трябва да се възстанови. Народът трябва да ни вярва. Българската комунистическа партия ще бъде ръководителка на България и българския народ. Всеки друг път да развити е видил повече. Тази партия, която даде хиляди жертви в борбата под нейно, ръководство ще бъде построено социалистическо и комунистическо общество в България. Социализма и само социализма е бъдещето развитие на българския народ. Някои елементи смятат смъртта вода има да хвърля. Трябва да знаят, че това няма да бъде. Партията и народа са твърдо решени борбата да продължи по победа. Днес се намираме в Горна Кремена. Селото, което даде първия партизанин от нашия край през 1941 година. След решенията на партията 1941 година в за въоръжена борба, просто излезе на битка с врага, другаря Иван Тодоров Горуня. Без нито минутка колебание, без през целия период на партизанската борба, той се прояви като бездражен революционер, като политкомисар на отряд Гаврил Денов, той го изведеше в най-трудните моменти, моменти без поражение. Соло Кръстев, командир на отряда, и Горуня като политкомисар. Предлагам да закрием митинга. Имате ли нещо против?